само искам... Това е нашия водещ. Искам само да ви предупредя. Той много не чува въпросите, които му диктувам в слушалката. Затова ще ви помоля така да интерпретирате нещата, които ви пита да... Няма проблем. Каквото и да ме пита, аз ще го интерпретирам. Ценко! Аз ще го интерпретирам и ще връщам разговора към темата. Не се притеснявайте. Много ви благодаря. Долу, заповядайте, седете. Ценко! Ценко! Чувам. Готов ли си? Чувам те. Започваме! Айде. Вие сте за супер шоуто, че съдете в нас по Плазма ТВ. Аз съм скромната легенда Ценко Сако! Днес ще говорим за кино. Но първо ще си връча една награда за най-добър водещ. Ето. Благодаря ви. Да съм жив и здрав, поне още 100 години да се радвам. Благодаря на продуцентите на предаването, благодаря на режисьора Ники Костов, на Явор Веселинов, благодаря на всички, на целия ми екип, благодаря на мама, на тати. Какво? Ценко, да? Кажи днес на гости ни е кинокритикът, професор Мартин Узунов Скорсезиев. Имаме повод за това гостуване, 100 години българско кино. Добре. Ясно. Питам. Повод ли е да гладуваме, ако ни дадат бургундско вино? Мислех, че ще говорим за българско кино, че ще обсъдим страхотни български филми, като Мисия Лондон, Дзифт или класика като Козия рок, Опасен чар, Дами канят, Вчера. Какво вчера? Имах предвид филма Вчера. Да, ама кой филм? Филмът Вчера. Абе, кой ми ги доведе тия тапири тука, бе? Ценко, престани веднага, седни и го питай за култовите детски филми. Да. За таралежите се раждат безбудли. Младежите развъждат и бълхи. И защо? Ако интерпретирам правилно въпроса, да, младите хора в българското кино направо са вършливи с талант. Но ви в нашето кино имаме повече ентусиазъм, отколкото пари. Питай го, възражда ли се българската кинематография? Изражда ли се българската порнография? В България не се снима такава. Но, както видяхме на София Филм Фест, тук се снимат филми със световен успех, като филмът Урок или Преобладание с актьори като Владо Пенев, Ованес Торосян, Любо Нейков. Yes! Yes! Току-що получих мейл! Нигерийски принц ми изпраща 25 милиона долара! Да! Аз съм милионер! Yes! Yes! Да пускам ш... за телевизия! Yes! F*** you, продуцентите! F*** you! Yes! Свобода! Freedom! Freedom! Ценко, свободен съм! Ценко, седни, това е спам измама. Сядай веднага долу на стола. Всички в офиса получихме този мейл. Седни веднага долу! Разшири темата, питай го за световното кино. Какво мисли за последния филм на Фрэнсис Форд Копола? Какво мислите за поредния лукум от Франция, бе, Копеле? Ако интерпретирам правилно острия ви жаргон, напоследък наистина разтягат много лукуми в френското кино, както и в американското. Да, даме по-бързо. Веднага го питай за американското кино. Какво мисли за Властелина на пръстените и Изкуплението Шоушенк? Какво мислите за Властелина на задръстените и съвокуплявате ли се с Шоумен, водещ? Аз мога ли да попитам защо непрестанно се прозявате така? Извинявайте, нищо лично, ама сте ми адски скучен. Ценко, дай по-остър въпрос. За неспазването на закона за кино. Влиза ли вече в сила закона за киното?
Близали ли сте със всичка сила на коня си в името? Ама до кръв. Е, това вече не мога да го интерпретирам. Ценко, пити го за любими... Казвай, какво бе Ценко осваш? Абе, слушай. Чувам. Пити го за любими му филм Време раздел. Ай, време е се разделим, ай стави се. Супер, довиждане, довиждане. Ценко, тъп си като гадулка за драстеняк. Какво? Тъп си като... Да изсвиря на цигулка нещо от кръстника. Това ми е любимия филм. Ценко, спри веднага, не можеш да свириш като струнен квартет Destiny. Така е, свиря като странен квартет Destiny. Ценко, ти си един безжалостен изрод. Какво? Получавам награда за цялостен принос. Благодаря на академията, благодаря. Благодаря на мама, че ме биеше. Благодаря на тате, че не ме биеше. Благодаря на себе си. Браво, Цене! Браво на мене! Браво, Цене! Ценко! Ценко! Ценко!